Корица. Аз съм Джоти Долна Про и днес ще играем в Godcraft, на креатива, в нашия построен X-Factor. Дано ви хареса. Сега ще видим първият участник, който ще ни покаже нещо. Да, ще ни покаже нещо. Това е финала. Добре, да започваме. Здравейте, приятели журита. Така. Първи участник Дани 57 ProtoBG. Дани 57 ProtoBG да излиза. Добре, здравейте. Здрасти, хора. Какво ще ни представите днес? Днес аз ще ви представя моя добър талант в изкуството на рисуването. Добре. Така, нека се приготвя. Така. Да започваме, хора. Голямото изкуство на Дани. Опа! Добре. Започвайте. Хайде, започвайте. Да, добре. След 2 минути. Времето изтече. Удръпнете се. Разбира се, сър. Та-да! Уха! Добре, добри картини. Това е Великата смърт. Отдясно, голямата картина. Отляво е Нинджа новобранец. Или както се наричаше Нинджа... Погоди малко. Начинаещия нинджа. Да, начинаещия нинджа. Отдолу е зимен пейзаж и летен пейзаж. Много добре. Да видим какво ще каже журито. Много е красиво. Аз давам 7. Да видим какво ще дадат другите журита. Така. Журито Dark Troll 7. Сега имаш 7 и 7. 7 по 7 е 14. 6. Добре, браво, Дани. 14 плюс 6 е равно 20. Дани има общо 20 точки. Ура! Ура! Добре. Втори участник е Йондрис Крафтера БГ. Йондрис Крафтера Николов. Йондрис, излизай. Хайде, пестрите. Добре, Йондрис, какво ще пееш днес? Аз ще пея песента на Ангел и Моисей и Криско. Сутрин лягане, вечер ставане. Добре. Момент само да пусне музиката. Добре, музиката е готова. Пригответе се. Начало. Изгряла ясна звезда сам за тебе. То не е било ясна звезда сам за тебе. То не е било ясна звезда сам за тебе, а най-било малка мома сам за тебе. Изгряла ясна звезда сам за тебе. То не, изгряла ясна звезда сам за тебе. То не. Ангел и Моисей, Криско Бит. Сутрин ставам, осъзнавам колко много съжалявам. Парите свърших, едва завърших, часовника назад върни, няма спомени. Съжалявам, не мога да те купя, майбах нямам, за да те заключа. Аз ти давам по-важното от всички тях оставам, твой порок и твоя грях. Сутрин лягане, вечер ставане, де попаднахме, кой ден станахме. Сутрин лягане, вечер ставане. Абе вие, какво си говорите? Няма ли си ходите? Върче напитка, станаха 2-3, сутринта глава, боли сърцето ти, нощта започна така. Телефона зазвъня, добра идея ми звучи, пак сме напад. Край песента свърши. Добре, да видим какво са ми дали съдиите. Добре, аз давам оценка 6,5. Да видим каква оценка дава другото жури. 5. Добре. Значи 6,5 плюс 5 е равно на 11. И нощ дава 4. 11,5. 15,5. Да, 15,5.
И Йондрес има 15,5. Дами и господа, овация за Илан! Йондрес. Да се разкърши. Така. Дани 57 имаше колко точки? 20. А Йондрес има? 15,5. Добре. Така, дами и господа, първото място взима Дани 57. Уху! Второ място, но това не е лошо, взима Йондрес. Все пак двамата стигнаха чак на финала. Добре. И чао хора, дано ви е харесал клипа. Това беше X Factor. Довиждане.